Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. De cul lever. Lever. Ia mil. Brat, neame. The fuck. În serios, neame lever. Well, shit. Da, ceacă, e, e tu cât reas. E tu, da. 308 lampe și stig, da? Da, da, no. Brat, n-avri uranium condenser. После да го правя на селове. Ние имаме селове, за колко помня. Юрейниум. Нямаме юрейниум. Имаме три. Да, ръгни ги в кондензър. А, виж какво има в кондензър? Да, даймонд или алтерния сфил? Алтерния сфил. Пълно ли? Да. Едно алтерния сфил е едно дъма, ако не знаеш. Значи ще слагам. Запасвам един стак да има. Не, не, не го хъби толкова много. Ай, три стака да има. Сире. А, един стак юрейниум вече имам. Така. Юрейниума ти е готов. Да, браво! Колко има? Няколко цяло конденсът. Брат, трябва да направим от ония Red Alloy Wire. Why? Не знам. 19 лампи, сериозно ли? 19 лампи ли? OCD е! Добре, аз ще имам да правя Red Alloy. Как се правиш? Опака. Red Alloy Wire, Red Alloy... А, при нас това. Ааа, имаме ли айран? Да. Добре. Не, не, нямаме. Redstone? Имаме едно айран лап! Не, не може, имаме само едно. Едно айрон имаме. Пъм го, е така. Well shit! Ръгай го конденсъра. Ще стигне ли то с юрейниум? Сигурен ли си? Или както аз го използвам. Трябва да направя някакво даймонд чиста сега. Колко няколко? Абе, взимаш и ние го ръгаш по днеса. Къде имаме даймонд чест? Кой е най-празни? Бей го тук. Абе, тихо е. Трябва ми чест. Отиди с криш някъде. Трябва ми чест! Още глас, моля. Колко? Чай. Не дей! Брат, изкарай 2-3 стака. Изкарай всичкия юрейниум. Ако мога. Ако, не, ако искаш, не дей всичкия. Имаш 3 секунди. Юрейниум аут. А така. Чакай. А така. То. Остай малко, не. Фак, диши. Остай малко, чай на школа. То се рестон едва ли ще ни трябва. Въпреки, че май единствени. Не, не, има много рестон. Къде? О, да. Тук. Окей. Okay. Брат! Забравяйте го анчаржна! Има дупка в стената! Ще ми трябва за малко. Кое? Кондензъра ли? Давай! Готово. О-хо-хо! Брат! Върни го! Върни! Честно! Обра! Върни! Ти буквално стана за милисекунда. Шета обия. Шета обия, брат! Наредя, чакам го. Обия му. Ще прътна. Не идея, живеем се, не идея. Човек иска нови Майнкрафт, поне да дейтнат на две нещо. Аз почвам да се точа в честа. Окей, The Words, човек, да знам The Words. Добре. Айран! Къде е айрана? А тук имаме 40, бро. Имаме 40. На 19 пръчки.
De не имах пръчки. Ко направи бе, брат? Коя сте? Навря юрения му вътре често и станаха от 5-19. Не знам от колко наистина, но станаха 19. Без пива имаме около 20 таки юрея и няма, спокоен. Да, трябва да си спокоен. Къде е това? Добре, долу. Аре, аз отивам, аз отивам да окабелявам долу. Оооо, това ще е проблем. Кое? С лампите. Що? Защото пода е, да. Трябва да ги пауърнеш ли? Не бе, не бе ти бе. Тото и да беше проблема. Брат, не дей ги слага в земята. А, да, ти мога ги пауърнеш така всъщност. Можеш ли? Човек! Какво? Стига бе. Какво стига? Много тъп си го направил те. Поне два блока да имаш. Добре. Ще ми трябва дупка в пода. Де чупи? Ще ми трябва да запуши там, дето не е реактора. Готово. Брат, какво си правил така? Опрай го! Опрай го! Не с тако! Добре, тук ти няма се вижда. Всъщност, имаш ли някакъв блок? Няма значи някакъв. Ето. Да не е reinforced. Ти яко свети зелената. Да. Сложи и тука някъде другаде един, защото ми трябва етко да има една стена. Етко къде е съм аз. Какво ще правиш? Ще го пълне. Фак е. Кой ми казва, само ще го пълне, то си изчезна. Ох, то ми трябва high voltage, бе. Трябва ми double insulated high voltage, не, quadra insulated high voltage. Quadra. Мхм. Quadra kill. Enemy panzer kill. Яко че на хората как направих пентакил. Ами пръдна и умря. И той беше пента. Не, ти беше пента. А? Ти беше пента. Да, да, ясно. Чай сега, ако ще я правя. Фащай отдолу. Път пада, фащай го. Абате, аз съм! Не съм там. Нищо. Данчо, ко си правил с планината? Дядо. Що планината е над земята? Не, планината не изглежда както беше преди. Фак. Окей, щях да правя да. Омоги... Кейбъл? Човек! Да. Един... 5 минути не може чупи един блок, ле. Що? Е, те човек, за да питаш. Имаме ли Refined Iron? Да. Да. Така. High Voltage Cable. Имаме ли Rubber? Не. Ама ние верно... Как може да свършиш Rubber-а? Easy. За теб. Double insulated... Quadra kill. Дей. Enemy quadra kill. Дей, дей, дей. Аз са точа в честа си. Дей, ма. Problem solved. М? Проблема решен. Сега трябва да измислим как да прекараме кабела през океана. Какво си намислил? Нали трябва да стигне до къщата някак си, Power, е? Под моста, човек, представи си. Да. Брат, ако слагаш още рестон торчове, слагай и по-бързо. Що ги тъпчеш всичко само с торчове? Само така, ето тук ще трябва да е цялото стена от такива кейбълите, типо, ако имаш нещо друго да правиш, тук да прави. Еми, ти я знам. Има да. Късно. Ами, давай!
Окей, но... Ай си включил реактора, ай съм умрял. 6, добре. Ами ще изчакаш малко. Ами аз запуших той вече, готов си. Кой напър... А, тука не мога ги пауърниш, тука са МФС-утата. Ще мога спокън. Не можеш. Аз не ги пауърнувам, така. А, те са пауърнат сами. Знаеш какво мога да... Да, мога ги вкараш в стената. И разбира се, ще ми остане една лампа. Да, може сложиш една етока точно където съм аз, етока. Аз не те знам къде си. Ей, тука не чупих блока. Оста. Етока, може сложиш една. И сега ще го пауърнем. Ще сложим стената отгоре. Don't ask! Просто бягай! Чакай. Че ето това... А, добре, не го става много пъки. Ще стигне. Сториджа, нали? Мхм. Мислиш ли? В принцип, да знаете, тази стая почти не се използва. Използва се като свърши пауъра. Който не го е няма да стане. Брат, ако успееш да я заредиш тази стая, браво, ти казвам. Човек, това са 64 МФС-ута. По един трилион пауър или там колко беше. Еми, погледни вътре в някое. Свършиха! Прави още! Няма да прави още. Човек, няма да прави още МФС-ута. Три са два слоя, а не три. Че всъщност, три са или два? Два. Well shit. Добре. Това ще да има време. Да се зареди ли? Да. Знаеш, да ти кажа на той момент вкараш колко си искаш пауър, няма гръмно. Все пак е МФСЮ. Не, защото са толкова много, можеш и 5 реактора му сложиш, пак няма гръмно. Май ще стигне пауъра! А, вече мога да сложиш торча между другото тук. Без проблем мога да сложиш торча. А, човек! Кърти стената е такова дълго ги сложи, бе, под стената. А, не мога да ги сложа под стената. Що? Не мога, защото има един блок в разстояние. Дай торче! Ще е нещо. Да, отдолу ще го направя. Имам ли място за тия торче? Да. Гей, ела ти покая как се прави сега. О, нали има ниския... Ей, тука! Чекай. Нали имаш и ни такива лайери, дето редстоун лайери? А, да, на мен ще ми трябва таки, аз съм пуснал да се правят. Ма не, няма да няма го правим така. Никаш няма смисъл. Да, готов си. Ей, гледай как се прави. Ела, вич, кой имах предвид. Фу, ни трябва да остане един торч. А, да. Ха-ха-ха! Изяж го! О, как влезна скелет на... Тая стая хора не гледат, че е грозна, тя просто почти няма да се използва тази стая. Идеята е тук, като гледам и да изглежда яко. Да, само да го подкарам. Донеси юрениум... Как се правиш юрениум сел? Много трудно. Компресор ли? Но... Ето беше едно юрениум емпти сел. Сега ще направя още 4 лампи, защото ми трябват. Добре, погледни как се прави юрениум сел. Фак. Кок гръм. Тъпите ти МФС-ута. Не са. Къде трябва сложим? КАКО?! А, обясни как крипера мина през вратата! Данчо, много си тъп, значи! Ама... Ка... Защо си сложил прешър плейтове отвънка? Дема е за спот. Вратата е гръмна! Човек, имам един въпрос. Да. Сега как да излязе от тук? Откъде? Де влези? Ай сега трябва да намеря Diamond Chest. Какво направи пък, знай? Питай. Той крипъра го... Чек, обясни ми как крипъра успя гръмни вратата. Хак може би. А, чек, нямаме Diamond Chest, бе. Какво направи? Имахме 20 Diamond Chest. Какво направи? Ватка. 20 Diamond Chest. Това са около 1 милион... Мати, как бе?
Тамата маша кая влизал още един крипър. Тема майката. Гръмна, между другото гръмна диамантите. О, не, диамантите са там. Добре, кот имаш и тук го гръмна. Не, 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 банвам. Стига, не така, не така. Чик, пашил е. Ще го запушим. Чуй, защо винаги искаш да е запушено? Щото може да се наложи да копам. Бей се от тук. Излизай. Излизай. Не мога. Излизай. Излизай. А, добре. И дай още дърт. Опа, пак падна. Дай още дърт. Опа, пак падна. Опа, пак падна. Опа, пак падна. Опа, слеймихте. Искаш ли? Опа, пак падна. Брат, нямаме дърт. Нямаме дърт. На, че, сега. Много си прост. Трябва. Колко трябва. А, ти има... Щабан. Табанна, табанна. Табанна. Ти е често може и да стигне, знаеш ли? Има един проблем. Дърта ще стигне! Нямам и както си. Мисля, че дърта ще стигне. Бог да не. Да. Наблизо, има ли пустиня? Не знам. Как се отваряш мапа? Ти ли беше? Не, той, да. Ма? А не, мой мод. Не знам. Няма как. Няма пустиня. Fuck you. Cobblestone имаш ли? В мен е ли... Да. Ами запуши дупата. Да. Марбъл имаме ли? Да е запушено. Е, не, само тук. Не, вътре в къщата, не. Е, да. Ох, чекай тя, да мръз ти тъпто осличие. И твоето спокойно. За кой ми ти кобълтон? За спорта. Още веш кеш за спорта и ще навра спорта без. А за спорта, да те, да така нямам и марбъл, освен това в ръката ми. Спреш ли, ама тъпчиш със лайна? Кой ти? Яде ли са? Да. Имаш ли глас? Да. Вземи и запуши дупката в стъклото. Не, сложих да се прави. Не така! Въпреки, че е добра идея, да си направим бункер. Брат, къде е другата врата? Крипър е гръмна. Как? Те са като нюк, нали знаеш? Да. Не знаеш, че казах, ти про... Нюк, чакай да пром, дали ще издържи. А, в синглплеера! Излизай в синглплеера. Пак е. А, имаме гласа дори. Тош чук, какво трябва да прави, бе? Да бит демидж. Опрай вратата. Ти я прави, ти ще оправяш. Ко прави сега? Не знаеш, ко бавно чупи. То чупи ли, бе? Да, но много бавно. Аз се забравих, какво ще я правя. О, дърт чупи бързо. Аз забравих, какво ще я правя. Да пърдиш, може би? А, да, редало е лайер. Да. Чек, къде си, къде си? Зад, пред къщата. Сега гледай, влез къщата, пак ще уча с хамъра, вярваш ли ми? Да, я знам. Где са? Ти би пръщи... А, не оцени! Бич. Беш с поне едно рейндж напред. Дай прави... Ай, фак. Ай, лига. Ай, съм убийс. Ай, лига, аре, да хажи са, аре, напред. Кой не трябва сега? Редало е. За, как се прави реда, ой? Аз ще ходя търся както си. Добре, аз забравих как се правиш и тако си. Лайера. Shit. Аз помнеш наблизо имаш пустиня, oh бро. Ще така не в Snowbio сме, в Snowbio или сме, обаче то се сетих, че... Че ти го направи, Snowbio!
Da. Ооо, три сърца остана. Отде падна, бе? Не очаквах тук да има хол. Отде падна, бе? От високо, човек. Те ли, аз си мислех, че падна от... от ниско. Лол. Никакъв логик. Ооо, изчитих и Майнкрафт. Читнах Майнкрафт. Те ли, бе, как? Брат, защо тук има дупка, бе? А, да ти нали кажа, че ставаш читер, такова. Но не мога намеря сега пустиня да взема кактус. О, вилич! Браво! Брат, ще правиш ли такова или... Аз не мога да го запуша. Запуши я за сега, да я знам. Ма нямам с какво! А, ето намерих кактус, значи ще направя, да. Добре, аз ще го оставя тука, а редстоун. Човек, тука ние ли сме били? Най-вероятно да. Къде е таймера? То чест няма нищо, значи тука сме били. Защо има такъв голем айрон? Не ми, що те от айрон е голем? Айде да направим. Напре, за коти между другото. За коти. Да има е да дефендве, за спорта. Добре, а ето го, ти. Ти трябва таймера къде? Ето го. О, както се 130 EMC ли? Че то е рядко, брат. 1003 EMC, my bad. Да, мечтай се. Верно ли е толкова, бе? Да, бе. Не бъскам с 8 EMC. Но ясно е. То безполезно. Да, да. Както лапса е безполезен, ама в нормалния Майнкрафт. Да, тук е 1000 EMC. Не, всъщност 6 ли беше, колко беше? Да. Ама тук, ако нямаш лапис, нямаш лапитон кристал. Well shit! Таймера ми трябва да го изключа, къде ми ливра. Пак, а не, в мен са. Омага, ако... Не, ще стане грозно, по-хунди. Чакай да ми свършиш лампите, стоям, ай, ай. С кое? С стоям, ай, факу. А, не, не. Къде си, брат? А, тук си, добре. В къщата съм. Добре. Направи 10 стака както си. Тия лампи нали няма се гасат? Не. Добре. Той питам. Богдане? Да. Какво е това? Къде? Дай ма чистовете, колко са на брой, видя, не? Да. То прави 10... Един в 10 секунди, човек. Нормално. Напред знаци. А? Напред знак. За кое? Да индикирам кое е пауър и кое е такова, бе. Кое е... Да има за спорта, нали? Не, всъщност таймера, ще трябва ли да го изключваме? Трябва да направиш такъв хит монитор. Не, ние не трябва. Знаеш, като таймера няма се гаси. Само че сега ще му сложа едно такова, да мога да гася. А, за кой ми хит монитор, брат? Не ми трябва. Той са на тъпка си, МС. Сега ще ми трябва тако с юрениум селове, няколко стотни. Хиляди. Ама ги няколко стотин, че и хиляди. Четири лампи. Върги слушател. Тей, юрениум сел, как се правиш? За кой се отварям чат? Спорта е, да има. Ти я знам. Лол! Лол! Знаеш какво лесно са прави, бе? Юрениум села. Юрениум села. Къде имаме юрениум? Вкъщи. Не къде? Ай, тук добре. Така... Добре, при 13 забива. Сега сериозно 4 редстоун няма стикъл. Компресора мисля, че е бърз. А, сега ще ти дам, чакай. Не, аз имам. 1, 2, 3, 4. Компресора бързи, чак. Чик, накарах пауъра на Deadwall, what?
Какво направи? Гей! Гледам. Power е сега ден. Гледаш ли? What? Добре, махни си няма върху покър. Къде е ето ги стана? В free life няма, защото кажеш, че сложиш на комп един overclocker, нали? Абе, аз и 10 ще я сложа. Така, и сега ми трябва тако. Ааа, тая лампа много грозно седи тук. Energy cell. Fuck. Empty cell. Моля те, кажи ми, че се стакват юрениум селовете. Shit! А, аз ще кажа не. Брат, ай сега! Идвай с чест! За ко? Не питай! Къде са даймон честовете? А ето ги. Вкъщи. Ще стигнат май. Брат! Къде ще държим юрениум? Бог знае това, що не работи. Кое? Къде не цена той копче, що нищо не става. Кое копче? Ми, щото нищо не става. Защото не е включен реактор, представи. Стоише за изключване и включване на реактора. Къде ще държим юрениума? Айде, така, така. Аре, брат. Сега няколко стотин пъти ще трябва минимум от тук до там. Колко стотин пъти? Ами, колкото хиляди айтема има на пода. Аз и тук се източа в честа. Какво направя? Юрениум селове. Хм. Ей, тук точно до... И чик се ми трябва да изляза тази дупка. Как ще стане? Това дупка, и да. Това дупка? Ай, излязах. Не, ква, в каква дупка се беше забрял? Видяхте ли саппорт, ама... Де се беше забрял? Влез е там, дето е редстон торч. Чупиш кабела, бате! А ти що не бачкай ти? Щото тога си включва... Оу. Забравих нещо, после ще го оправя. Сега изпразни се у някой чест. Чакай. Ама целия? Малко ти ще чупя тука нещото. Добре. Упс. Изпрази са някой чест, брат. Ще направих два стака юрениум селове. Добре, не дей се пръзни в чест, аз и сега ще го направя. Тука. Трябва да направим още една reinforced врата. О май гад, е. Трябва ми две места inventory space, човек. Сериозно ли е? Да. Trollface.com. Трябва са на врат тук. Къде и това тук е? Уф. Окей, ще вляза за малко за TMFSU да да. Добре бе. Ама гледай да не чупи, то там някакво да чупи всъщност, кабелите. Как ще влезеш от там между другото, през пода? Че? Щупи ли? Да. MFSU-тата ли? Гивам си едно. Ти не ли само едно щупи? Да. Гивни си едно. Ме чуй, де знам, то са ти ми трябва кирка да ги чупят тези неща. Аха. Са ти, отиди късме да го сложиш правилно. Ще го сложа. Ти ще го сложиш.
Не мога. Добре, аз ще го сложа.